Давай. Владимир Кожухаров, Евразия Throwdown 2026, second qualifier, men scaled. Ай, Barbell чакай. 20 kilo, plates 15 per side, other plates 1 kilograms, 1.5 and 2 plates for 5 kilo. Чакай тук това го снимам. Here are the same. Казвай! Да пускам! 5, 4, 3, 2, 1. Давай! Лактите! Така. Как се справи? 37. Колко бравче? 20 секунди. Да. Това беше? Айде. Браво, Владо, супер си! Дискове! Осем обръщания, лактите. Още едно! Супер си, давай!
Айде още малко. Дискове. 6 обръщания и лакти. Айде можеш. Браво, Владо! Браво! Айде още едно! Браво! Супер си! Не, член. Давай 5,50, давай! Колко може? Айде, Владе! Минути, айде, натискай! Браво! До третия рунд че е най-гаден. Третия, четвърти и пети. Давай! Петия там за връщане. 6,20, давай, давай! Айде, Владо! Браво! 6,30, айде! Дискове, да. Лактите внимавай и краката заключвай. Лактите внимавай, заключвай краката! Идеален си. Лакти и крака заключвай. 6,55, давай, побързай! Добре, добре. Давай, 4. Да. Заключвай! Браво! Заключвай! Браво! Браво! Заключвай! Браво, бе! Още едно! Едно! Айде силно! Браво! Това кое е? Това е предпоследно. Сега ще избухне последния кръг. Последното ли е сега? Айде сега Сега го експлозия почва. на последния кръг до дупка. 7 минути и 30, брат. Натискай яко. Супер си, Владо! На смърт, давай. Айде, давай. Браво! Браво, бе! Ме много им бягаха халките нещо. Много трябва да стяга корема за това. Плочата да мека стегне. Давай! Последно е това. Айде, Владо, супер си! Можеш, давай. Айде, бързо, експлозиви, давай. Не остана. Давай, машина! Без да спираш, давай. 8,15, много добре, Може давай. да затвори за 9 минути. Ще го направиш под 9, давай. Айде, давай! Давай. Колко е? Давай. Айде, Владо, газ! Давай. Давай. Израз. 8,30, давай. Последното, давай. Объркваме ли се? Той вече ги брои. Айде. Директно. Айде бързо, две бързи обръщания. Две бързо. Давай, давай. 8,50, Браво. давай. Айде Давай. бързо! Браво, бе! Браво, бе, Изо! 8,48. Аз ти баща.